Има ли опасност от обгазяване на Червен бряг след последното решение на Общинския съвет за сметището? Сашо, за другите колеги, визира едно решение от последната сесия на Общинския съвет, което касае пряко бъдещата рекултивация на сметището на града. Общинския съвет не прие предложението за разширяване терена, върху което трябва да се рекултивира сметището, тъй като решението трябваше да се вземе с 2/3 от присъстващите, тъй като става въпрос за публична общинска собственост. Няколко думи за колегите, ако не възразяваш, ти си в течение на нещата. От миналата година, от април месец, от 2016 година, функционира регионалното сметище в град Луковит, където община Червен бряг от април месец миналата година извозва отпадъците. Сметището, нашето сметище, което функционираше до миналата година и което събираше отпадъка на цялата община, се намира на границите на регулация в Червен бряг. Дали за незапознатите, това е там, където града опира в Искър, в река Искър и където е стадиона. Непосредствена близост до Червен бряг на границата на регулация. Проектът за рекултивация е направен 2014 година. Ние го наследихме този проект за рекултивация и при съгласуването му със съответните институции, визирам както Министерство на околната среда и горите, така и водите, така и РИОСВ Плевен и всички други институции, се оказа, че за периода 2014-2016 година на сметището са постъпили допълнително количество отпадъци, които не могат да бъдат сместени за рекултивация в терена, който е бил отреден тогава, което налага разширяване на терена, върху който да се извърши рекултивация. Във връзка с това искане на съответните органи, ние внесохме това предложение за решение, което Общинския съвет не прие, за разширяване терена, за да може след това да актуализираме проекта и да кандидатстваме пред ПУДОС за финансиране на рекултивация. Такъв е редът за рекултивация, когато общината не разполага със собствени средства. Както каза, за съжаление, не се гласува решението. Аз не правя от това трагедии. Ще бъде внесено отново на следващата сесия. Ще разговаряме с колегите, които не гласуваха и ще се опитаме да ги убедим, че това решение е изключително и задължително от гледна точка на това да можем да предприемем следващите крачки, тъй като има реална опасност, това вече, което пита Сашо и отговарям. Всички знаем, че старото сметище, лятото, при високите температури се самозапалва или се пали от определени недобросъвестни граждани, така да кажем, което е изключително неприятно като влияние за града. Така че ние ще направим всичко необходимо, за да можем да го рекултивираме, а първата крачка ще бъде да разговаряме с колегите, които бяха против, и ще го внесем на следваща сесия за гласуване отново. То за какъв терен става дума? Става въпрос за заблатен терен, който и в момента по-голямата част е заета от отпадъците, тъй като говорим за терен непосредствена близост до самото сметище. Колко декара е това? Предложението ни беше за 30 декара. Тъй като все още не знаем разширението. Да, не знаем колко ще е разширението, това ще стане ясно, след като възложи на съответната фирма да преработи проекта. И затова предложението беше за 30 декара допълнително общинска земя, която да бъде променен статута в терен за рекултивация. Но понеже е публична общинска собственост, се изисква 2/3 общински съветници да гласуват. Така че, Сашо, за сега мога да кажа само, че ако се самозапали или запали старото сметище, пак ще тичаме да го гасим. Да се надяваме, че до тогава ще успеем да придвижим процедурата за рекултивация.